Та индустрия всичко се постига с къртовски труд, така че нищо не ми е било поднесено на тепсия. Мери си приказките, момченце. Не съм се възползвал от никого. Дума да няма, да ти минава през закъл, че точно тази индустрия, за която си бачкал така здраво го довел до тука. Я не говори глупости! Разбира се. От мен се очаква да друса един щастлив танц на моралата, нали? Пък аз дрънкам глупости. Кажеш, че то не е ирландец. Просто му се иска да не е. Да, приятел, много ми се иска, защото всеки път, когато ти оплескаш, копия пешкира, аз! Чул ли си как говорят за нас? Твоя работа му ирландска. Съжалявам да ви слагат всички те така поради нов знаменател. Ешлин! Ешлин, пускай масовката на погребението, кажи им, че имат час и половина. И ги предупреди, че само някой да се е върнал и да ми мирише на алкохол. Веднага ще бъде изритен от снимки. Божичко, света Богородичке! Че не се чуло и видяло да заровиш човека без да пинеш, за Бог да прости, бе, Саймън. И това го няма по умения свят. Аз съм бил на повече погребения, отколкото всичките грубари, дето са там взети заедно. Погребени с въздържатели. О, Чарли, Чарли, накъде отива този свят, бе, Чарли?